Ами, най-важното нещо, за което смятам да гласувам днес е връщане на нормалността в живота на хората, в държавата, предвидимостта. Не да си мислят хората за инфлация, а напротив, за перспективите, които са пред държавата. Винаги съм казвал, че политиците на първо място трябва да спазват обещанията си. Днес гласувам за спазените обещания, днес гласувам за перспективата, защото всеки един политик трябва да действа, като отиде в София, дали в законодателната и в изпълнителната власт, да действа точно така, както биха действали избирателите, които му възлагат задачите, ако са на негово място. Защо е важно да гласуваме и за Европейски парламент? Много често се подценява ролята на Европейския парламент. Преди да се случи нещо в България, като европейска политика, дали ще развиваме здравеопазването, образованието, социалната политика, енергетиката, основите се поставят в Европа. Там се изгражда първичното законодателство, което в последствие ние като държава членка транспонираме или, така да се каже, интегрираме в нашето законодателство. Изключително е важно да изпратиме кадърни хора с опит, за да могат те да придвижват българския интерес, защото всяка една държава разчита на хората, които са в Брюксел, за да лобират за интересите на държавата. По същия начин се случват нещата и в София. Според мен трябва да прекратиме експериментите в държавата на принципа проба-грешка. Трябва хора с опит да застанат начало на държавата с политическа отговорност, които съответно да доведат започнатото до край и съответно да изпълнят поетите ангажименти. Бургас трябва да продължи да бъде приоритетен регион за правителството в София, за да може, така да се каже, в регион, развитието на региона да допринесе и за повишаване на брутен вътрешен продукт на държавата, стандарта на живот на хората в нашия регион, все неща, които са от голямо значение за хората.